Ви само викате, да, да, сега, сега, две минути, още две минути. А, Марми пак се пробва за последен път явно. Какво ти да става? Не знае защо е паднало налягането от рубината. Сутринта бил починал на 2 бара, сега на 1.4 и не може да бъде какво става. 1.4 и 1.5. Той не е нужно той да разбира, а този, който го прави колата, трябва да разбере. Мармота дава пари, не иска... Марми, maybe last run. И заваля дъжд. 239 и 12-2 2-3-5 или 3-5-2? Не, беше 12-3. А, 12-3, да, 12-3.